от Емил Иванов на 1 октомври 2012 година. За краткото време, което групата съществува, по-значими награди за състава са от Национален фестивал на клубовете за народни хора, град Плевен, 2015, първо място в категория най-стилна група. Град Сливница, 2016, трето фолклорно надиграване «Я тропнете да тропнем», първо място за отлично представяне, награда на кмета на град Сливница. В фолклорния фестивал град Септември 2016, първо място раздел автентични хора. И в град Самоков 2016, национален фестивал «Нашинско хоро», награда на организаторите. Състава има също много дипломи и награди от фестивали и надигравания от малки и по-големи населени места в България. And now let the evening begin. You will see the performance of Dance Formation Pendar, whose art director is Emil Ivanov. The formation was founded in 2011, but they have a collection of gold medals and cups. Their repertoire includes dances from different regions in Bulgaria. They have been taking part in lots of national festivals. And it's a secret, but I will tell you that they are a little bit scared, so please your loud applause for Dance Formation Pendar. Нека да аплодираме танцова формация Пендар Пазарджик!
танцова формация Пендер Пазарджик.